Така, здравейте, приятели! В това видео ще разгледаме функциите на часовника ми. Така, махнах го. Както забелязваме, си показва батерията, часа и всичко. Тук надолу има търсене на телефон. Тоест, сами ще си отговорите. Има дори и фенерче. Ето. Ако е тъмно, сега ще видите какво имам предвид, ако е тъмно. Просто трябва да стана и да загася, за да видите какво имам предвид. Да, знам, на камера просто е по-светло, но иначе вижте на тъмни места как свети заради това. В смисъл, вижте, ако няма часовник, как изглежда, ако няма фенерче, иначе как изглежда. Добре, продължаваме с на тъмно. Продължаваме с следващите функции на часовника, а именно че има всякакви такива приложения. Да, малко трудно се вижда, заради това показвам по този начин. Сега има настройки. Сега ще ви горе-долу ще се опитам да разберете какъв ми е мой часовник. Чакайте само секунда, защото наистина за часовника ето. Да, знам, че половината от вас си помислиха, че това е Apple Watch. Не. Имам и Apple Watch, просто телефона ми е Samsung и няма как да се сдвои с Apple Watch, тъй като трябва и телефона ми да е iPhone. Затова използвам този. Ето иначе как ми седи, да ми харесва. Даже в училище си бях помислили, че това е Apple Watch. Не. А пък в Apple Watch имам калкулатор, а тук нямам. Така че, нямам какво повече да кажа и чао!